бранда Ателие Анум. Този бранд направих преди повече от 20 години. Нещата, които аз изработвам, това са картини с маслени бои, живопис и авторски бижута от полимерна глина. На базара съм не за първи път. Аз бях, може би, един от хората, с които стартираха тези базари преди вече много години. Трябва много прецизност и много точност в изработката на тези бижута, понеже те са много детайлни. Като ги видите така отблизо и ще разберете какво точно имам предвид, тъй като аз източвам самата глина на много тъничко и след това ги наслагвам, след което изпичам и чак накрая лакирам. Но самите детайли са много мънички и всъщност те са много времеемки и трудоемки. Трябва наистина така прецизност, освен, разбира се, идеите. Идеите всъщност са най-важната част от целия процес. По принцип в изкуството и в творчеството това е оригиналната авторска идея. Това е най-важната част от нещото. Канила всички хора, които се интересуват от по-различни, от по-интересни, от по-нестандартни неща. Този базар и базари като този са чудесна сцена за изява на автори и на хора, които работят различни неща. Неща, които са по-различни от масовите предложения в магазините. Значи, който иска да е по-индивидуален, да има неща, които са правени само веднъж, е добре дошъл да дойде и да разгледа.